Добър вечер, уважаеми дами и господа! За мен е изключителна чест и удоволствие да открия изложбата тази вечер тук в културен център Морско казино, а изложбата се казва "Българско присъствие, цветове и истории". Концепцията на изложбата е да върнем българите от чужбина. Това е първата изложба в подкрепа на творците, живеещи в чужбина, и на тези, които са се завърнали в България. Тя е по идея на Радостин Андреев. Вашите аплодисменти за Радостин Андреев. Управител на движението "Един народ, една нация", и на Дини Катеринова, която е организатор. Заповядайте тук при мен. Добър вечер на всички. Здравейте, приятели! Здравейте, отци! Хубаво е в България, нали? Здравейте! Първо искам да благодаря на всички организатори за поканата. За мен е изключителна радост да съм в този град. Да съм в този град, Бургас, тъй като до сега тук не съм имала изява и за мен е истинско удоволствие и щастие. Благодаря също и на прекрасния въвеж, с който този ден нямаше да е същия. Благодаря на всички вас, които сте тук. Казвам се Русина Ганчева, от град Габрово съм. Съпъстяващия Юли, аз съм Лиляна Петрова Лулу. Казвам се Русина Даксо и от 23 години живея в Норвегия.